изход от първо до 8 стих, от 2 до 10 в Египет, се възцари нов цар, който не знаеше нищо за Йосиф. Той каза на своя народ: ето народът на израелтяните е по-разброен и по-силен от нас. Нека измислим нещо предвидливо против тях, за да не се размножават повече, защото в случай на война те ще се съединят с нашите врагове, ще воюват против нас и ще повярнат от земята ни. Тогава поставиха на тях разпоредници на принудителен труд, които да ги измъчват с изнурителна работа. Така те съградиха за фараона градовете Питон и Рамсес като складове за жито. Но колкото повече ги потискаха, толкова повече те се размножаваха и толкова повече се разпространяваха. Така че египтяните бяха в ужас от израелтяните. Затова египтяните се отнесаха жестоко към израелтяните като роби и огорчаваха живота им с тежка работа над глина и тухли, както с всяка полска работа, с всяка работа, на която с жестоки възможности пробуждаваха. Египетският цар отправи заповед към бабите акушерки, които оказаха обилна помощ на евреите и от които едната се казваше Шифра, а другата Фоа. Когато оказвате родилна помощ на евреите, внимавайте при раждането. Ако е син, умъртвявайте го. Ако е дъщеря, нека остане жива. Но бабите акушерки се бояха от Бога и не постъпваха така, както им заповяда египетският цар, а оставиха живи момчетата. Тогава египетският цар повика бабите акушерки и им каза: защо постъпвате така, че оставите живи момчетата? Бабите отговориха на фараона: понеже евреите не приличат на египетските жени. Те са жизнени и раждат преди още бабата акушерка да отиде при тях. Бог беше благословен към бабите акушерки, а народът се умножаваше и усилваше много. Тъй като бабите се бояха от Бога, той ги дари с наследство. Тогава фараонът отправи заповед към целия си народ: всички синове, които се родят на евреите, хвърляйте ги в Нил, а всички момичета оставяйте живи. Един човек от левиевия род отиди и се ожени за левитянка. Тази жена зачена и роди син. Понеже тя видя, че детето е красиво, кри го 3 месеца. Но тъй като не можеше повече да го крие, взе гощче, изплетен от папирусна кръстика, намаза го с асфалт и смола, постави в него детето и го сложи сред кръстиката при брега на Нил. А сестра му стоеше отдалеч, за да види какво ще стане с него. Тогава фараоновата дъщеря дойде на Нил да се къпе, а придружаващите слугини се движаха по речния бряг. Тя видя гощчето в кръстиката и прати родвинята си да го донесе. Когато го отвори, тя видя едно плачещо дете. Тя се смили над него с думите: това е от еврейските деца. Тогава сестрата на детето каза на фараоновата дъщеря: да отиде ли да ти повикам жена кърмачка от еврейките, за да ти откърми детето? Фараоновата дъщеря отговори: да, иди. Момичето отиде и повика майката на детето. Фараоновата дъщеря й поръча: вземи това дете и ми го откърми, ще ти дам заплата за това. Жената взе детето и го кърми. А когато детето порасна, тя го заведе при фараоновата дъщеря. Тя го осинови и го нарече Моисей, защото каза тя: от това да го извади. Божието слово за послание на апостол Павел към Римляните, 12 глава, 1-8 стих. Моля го, братя, в името на Божието милосърдие да принесете това, като жива, свята и приятна жертва на Бога. Това ще бъде вашето добро
отразяващ този свят, а се преобразявайте чрез вашия обновен ум, за да разпознавате от опит каква е Божията воля, кое е добро, приятно за него и съвършено. Според дадената ми благодат, казвам на всеки един от вас, да не се мисли за нещо повече от това, което е, а да мисли за себе си скромно, според карта, както Бог е отмерил над всеки го. Защото както в едно тяло има много части, но всички части не вършат една и съща работа, така и ние много съставяме едно тяло Христос, но по отделно сме части, които се принадлежат една на друга. И понеже според дадената ни благодат имаме различни дари, то, ако е пророческа, пророкува и според вярата. Ако е служение, постоянство е служение. Учител ли си, учението. Наставник ли си, наставлявай. Дарител ли си, даряваш едно. Ръководител ли си, ръководи съвестно. Вършиш ли благодеяния, върши ли с радост. Амин. Прочета от Евангелието днес е от Евангелието от Матей, 16 глава, 13 до 20 стих. Нека да се изправим. Когато дойде в областта на Кесария Филипова, Исус попита учениците си: за кого ме смятат хората мене, Сина човешки? Те отговориха: едни за Йоан Кръстител, други за Илия, някой пък за Еремия или за един от пророците. Каза им: а вие за кого ме смятате? Симон Петър отговори: ти си Христос, Синът на живия Бог. Тогава Исус му рече: блажен си, Симоне, сине на Йона, защото не плът и кръв ти откри това, а моят небесен Отец. И аз ти казвам, че ти си Петър, и на този камък ще построя църквата си, и адовите сили няма да я надделеят. Ще ти дам ключовете на небесното царство, и каквото не простиш на земята, няма да бъде простено и на небесата, а каквото простиш на земята, ще бъде простено на небесата. Тогава Исус заповяда на учениците си да не казват на никого, че Той е Христос. Това е Божието Слово за нас, Божиите люди. Слава да бъде на вас, Господи. Амин. Ще вземете местата си. За да навлезем в темата на днешната проповед, бих искал в началото да кажа по няколко думи за всички пасажи, които днес чухме. В старозаветния прочит от книгата Изход, който беше прочетен от Русица, ни се казва, че старият фараон, който е познавал и ценял Йосиф, е починал. И на неговото място се е издигнал друг фараон, който не го познавал. Положението на израелтяните веднага се влошило и постепенно започнало все повече и повече да се влошава. От гости на фараона те постепенно се превърнали в роби. При това такива, които били опасност в очите на фараона, и той проява да ги унищожи. В тези трудности и изпитания, улисани в борбата си за оцеляване, те забравили, израелтяните сякаш забравили своя Бог и неговите обещания.
те постепенно избледнявали, понеже сякаш тези обещания били все повече неизпълними, все повече се отдалечавали от тях, вместо те да се приближават към това, което Бог им е обещал, че ще имат тяхна си земя, от която да се заселят, че ще създадат градове, че ще бъдат голям, велик народ. Всичко сякаш се развива в обратна посока. Постепенно те загубили надеждата си и вярата си в този Бог. Не виждали надежда в тежкото си ежедневие. Но Бог не ги бил забравил. И ние чухме прекрасния разказ за чудното избавление на бебето Моисей, който не само бил спасен от смъртта, но и попаднал в дома на фараона и бил отгледан от неговата дъщеря. Знаем как продължава тази история и се възхищаваме на чудесния Божий промисъл. Възхищаваме се на това как Бог преобръща мрака в светлина и как избавя своя народ с мощ и голяма слава. Затова избавление е и поклонническата песен на Давид, която е влязла в псалмите под номер 124 и която заедно прочетохме в началото на богослужението. Струва се да повторим тези великолепни думи. Ще ги прочета отново и искам да се насладите на тези думи. И насладата ви ще бъде голяма и истинска, ако поставите себе си на мястото на избрания народ, който е избавен от Господа. Ако мислите за това, от какво вас Бог е избавил, какво е направил в вашия живот. Ако Господ не беше с нас, нека Израил да каже сега, ако Господ не беше с нас, когато хората се вдигнаха против нас, тогава живи щяха да ни погълнат, когато се разпали техният гняв против нас. Тогава водите щяха да ни отнесат, порой щеше да премине над нас, тогава яростните води биха ни потопили. Да бъде прославен Господ, който не ни предаде за плячка на техните зъби. Душата ни се изплъзна като птица от примката на ловец. Примката да се скъса и ние се спасихме. Нашата помощ идва в името на Господа, който сътвори небето и земята. Само Господ може да промисли и да осъществи такова велико спасение. Това си казваме, когато си спомним за историята на Израел. Как от тези роби, които дори не бяха народ, той с мощна ръка ги освободи и преведе през пустината и ги заведе в тяхната обещана земя през толкова много трудности и изпитания, с толкова дълъг и тежък път, но всичко беше съдействащо за тяхното добро в крайна сметка. И Господ е направил такова велико избавление не само в историята, не само в своя избран народ Израел, но и за нас, Неговите избрани и възлюбени деца от Христос. Искам да ви попитам сега, според вас Бог заслужава ли нашата благодарност? Заслужава ли Той да го прославяте с устата си и да му се прекланяте? Заслужава ли да му се доверите и да му се подчините? Апостол Павел пише в своето послание думи, които са насочени към вярващите в столицата на Римската империя, но също и към нас. Той призовава и тях и нас.
Припомнете си Божиите милости и в името на Божието милосърдие принесете телата си като жива, свята и приятна жертва на Бога. Божията милост е велика. Ние обичаме да ни разказват истории за велики хора, за велики личности. Ние се възхищаваме от майка Тереза, от Нелсън Мандела или Махатма Ганди, или от Васил Левски. Но нека да сравним величието на дори на най-великия човек, който е живял някога според нас, според всеки може да е различен, но дори най-великият живял на земята човек, ако сравним неговото величие с Божието величие, това е несравнимо, нали? Парадоксално е, че толкова много хора се прекланят пред славата на човеци, а не искат да прославят Бога. Парадоксално е, но е вярно, че човек не може да прозрее до край славата и величието на Христос, ако не са му отворени очите на вярата от самия Бог Отец. И това виждаме в днешния евангелски прочит. Исус Христос попитал учениците си за кого го считат хората. Отговорите били различни, което означава, че между народа нямало едно мнение, установено за Исус. Мисля си, че ако тогава имаше избори в Палестина, не съм сигурен, че Исус Христос би бил избран да управлява. Да, имаше много хора, които го харесваха, които го смятаха за велик учител, за чудотворец, за пророк. Но едва ли всички биха гласували за него. Когато учителят ги попитал на кого, за кого го считат самите те, тогава Петър отговорил от името на останалите, че те го признават за Христос, т.е. за Месия, син на живия Бог. И в отговор на тази изповед Исус Христос нарича Петър камък. И той от Симон, Симон неговото еврейско име, става Петър, което от гръцки значи камък или канара. Камък, върху който той ще се гради своята църква, която няма да може да бъде победена дори от портите на Ада или от силите на Ада. Той обещава също така да му даде ключовете от царството, т.е. да му даде правото да прощава или да не прощава греховете. Да отваря рая за тези, които го търсят искрено и да го затваря за тези, които са недостойни. След това Исус обяснява, че до тази изповед Петър не е достигнал със собствената си плът и кръв. Т.е. той не е достигнал до нея с способностите на своя разум, а самият Бог Отец му е открил тази истина. И в този момент ние разбираме, че Исус облажава Петър, нарича го блажен, не заради изповедта, която той е изрекал, защото той не е достигнал до нея със собствения си разум, или всъщност това не е негова собствена изповед, а го облажава за това, че е бил удостоен да бъде орган на откровението на Небесния Отец. За това, че Бог Отец го е избрал точно чрез него тази изповед за първи път да бъде изповядана, за първи път да бъде съобщена. Нека да погледнем отново 18 стих. И аз ти казвам, казва Исус, че ти си Петър
и на този камък ще построя църквата си и адовите сили няма да я наделят. Христос обещава да основе църквата не на лицето Петър, като канара, а именно на тази твърда изповед, която той изрича и която не е негова собствена, а му е дадена по откровение от Отца. На тази непоколебима като скала истина, която Петър изповядва от името на всички апостоли, че Исус е Христос, Син на живия Бог. Не може да има друг основен крайъгълен камък на църквата, освен Исус Христос. Както казва апостол Павел в първото си послание до Коринтияните, всъщност никой не може да положи друга основа, различна от положената, която е Исус Христос. Всички, които вярват в Исус Христос, основния камък на църквата, сами ще се вграждат като камъни в това духовно здание, върху основата на апостолите и пророците, като самият Исус Христос е крайъгълният камък на това здание. Така че не върху Петър се гради новозаветната църква, а върху открития и изповядан за първи път от Петър основен камък Исус Христос. Апостол Петър, самият той не твърди, че той е камъкът, върху който ще се изгради църквата. Ето какво пише той в неговото първо послание. Пристъпете, казва Петър, към него, живия камък, отхвърлен от хората, но избран като скъпоценен от Бога. И сами като живи камъни съграждайте от себе си духовен дом, за да принесете като свято свещенство духовни жертви, угодни на Бога чрез Исус Христос. Затова в писанието е казано: ето полагам в Сион крайъгълен камък, избран и скъпоценен, и който вярва в него, няма да се посрами. И така, за вас вярващите той е скъпоценен, а за невярващите камък, който отхвърлиха зидарите, той стана глава на ъгъла и е камък за препъване и камък за съблазън. А се препъват онези, които се противят на Словото. Те за това са и определени. Само Бог може да ни открие кой е Христос. Само Бог може да ни отвори очите, за да го видим. Той го е открил на Петър и на апостолите и по същия начин го е открил и на нас, които сме повярвали. Повярвали сме в един Бог, който не може да се сравни с никой, дори с най-великия човек. И това е едно толкова ценно откровение, което не е възможно да получим от друг човек. Да, някой ни е свидетелство за Бога и ние сме се доверили на това свидетелство. Но нека да помним, че Бог е този, който ни е дал това откровение, който е работил чрез своя дух в сърцето ни, за да го разпознаем. Той е използвал някой човек, но в крайна сметка това е действие на самия Бог. Той е отворил очите на вярата, той ви е родил за нов живот, не забравяйте това и знайте, че има последствия от това велико откровение, от тази велика изповед, която ние сме направили в своя живот и която продължаваме да правим всеки ден. И тази изповед, която и ние сме направили, е камъкът, който стои от тук нататък в основата на нашия живот, на нашия нов живот.
и си струва наистина да пренесем телата си в жива жертва, да пренесем живота си в жива жертва, което не значи буквално да сложим телата си на кладата, но означава да посветим всеки ден и всеки час от живота си на този несравнимо велик Бог. Това е тема, по която ние ще говорим повече и другата неделя, когато ще продължим да разглеждаме следващия текст от посланието от Евангелието от Матей. И аз бих искал да ви дам част от текста за другата неделя, на вечерта, подготвил съм ги и ще ви го дам в края на служението. През тази седмица ви моля, когато имате малко свободно време, прочетете си този текст. И не един път, но няколко пъти през тези дни. И размишлявайте. Това е един от най-трудните текстове и най-предизвикателните текстове в Библията, в който се говори за отричане от себе си и за това, че който иска да спаси живота си, ще го загуби, а който иска да погуби живота, а който погуби живота си заради Христос, ще го спечели. Размишлявайте върху този текст и ние ще продължим нашите размишления в следващата неделя. Това е един начин да отнесем нещо от богослужението със себе си, да мислим за това и през седмицата и да получим от Бога, защо не е откровение за това как ние на практика можем да отдадем благодарност на Бога за това велико спасение, което Той е изработил за всеки един от нас. Как ние на практика можем да живеем в този нов живот, така че да му бъдем угодни, така че да бъдем вътрешно удовлетворени и така че да виждаме как чрез знак, чрез нас Бог работи и как Той ни употребява в Неговото славно спасително дело. И Бог да ни благослови.